В Бургас се провежда акция срещу изборна търговия. Рано тази сутрин в махала квартал Горно Езерово влезе полиция и жандармерия. 9 са задържаните към момента. Операцията се провежда под ръководството на районната прокуратура в града. Проверени са 17 адреса, образувани са 7 досъдебни производства. Това съобщи на извънреден брифинг старши комисар Емил Павлов, директор на областната дирекция на МВР. Операцията продължава и към момента.